Мили родители, най-хубавото нещо, което може да подарите на вашите деца, е вашата подкрепа за това да бъдат образовани. Образованите хора винаги ще успеят. Намирам се в една празна класна стая, която след няколко минути ще бъде пълна с 170 деца, които се учат на първите стъпки на програмиране. Академията се оперира от една от най-големите IT компании в България, която за последните 3 години е обучила над 800 деца в информатика и програмиране. Първите стъпки за програмиране. Мисля, че много често, когато говорим за промяна в образователната система, говорим за университетите и за гимназиите, докато всъщност на мен е интересното е първите няколко години на нашето образование, точно когато се вдъхновяваме за някои неща, които ни интересуват. Днес искам да се запозная с някои от 9, 10, 11 годишните деца, които участват в тази програма и техните родители, за да видим каква е ползата на тази програма и за тях, и също така какви изводи може да направим за бъдещето на IT индустрията в България. Вашия син участва в тази академия. Бихте ли ми разказали как разбрахте за нея първоначално? Ами, ние се занимаваме с програмиране преди тази академия и по щастливо съвпадение на обстоятелствата, ръководителя, който занимаваше с него в началото, се оказа, че ще води и занятията в Телери Kids Academy. И просто нещата така естествен път продължиха. И той е всъщност от ветераните на самото начало на академията в школата в София. Какво ви хареса всъщност за идеята за академия? Ами на нас много ни хареса това, че е в почивен ден и то неделя, защото съботите ни бяха страшно натоварени с състезания, той ходи по математика, информатика, школа допълнително имаше, трудно се съместяваха двете неща, а неделята перфектно, спокойно само за това. Доколкото разбрах, също така е безплатно. Всеки, който има желание, може да дойде тук и да се пробва. Ами, това е една от основните причини да е така масово посещението, особено напоследък, защото знаете, че всичко е платено вече в България, колкото и да не го признаваме публично. Промени ли се нещо вкъщи, откакто участва? Ами, може да каже, че към добро. Едва нова за добро. Значи, по-трудно става за училище, отколкото за програмиране. Това е много важно. Сутрин, който се събужда, знае какво е с децата. По-отговорен стана, като има домашни по програмиране, всичко друго отпада. Това трябва да бъде свършено на първо място. Ходя с тях и по състезания като група. Така колектив се оформя, приятелства, странични не само в техните училища. Има деца от цяла София. Заобщо към добро е всичко. Здрасти, Алекс. Ти се занимаваш тук в академията от 2 години вече. Да. Кое ти е най-интересното нещо от това да участваш в тази академия? Най-интересното ми е, че научавам нови неща, с които мога да направя още по-сложни кодове и програми. Какъв тип програми много искаш да правиш? Най-много. Искам да направя някоя програма, която да улесни администраторите на сайтове. Те искат в някакъв форум, примерно, искат да се пише само на кирилица или само с малки букви и някакви условия. Да направя такава програма, която в какъвто и стил да пишеш, да го превръща в конкретния, който иска администратора. Страхотно. А мислиш ли, че това, което правиш тук и се занимаваш в момента, някой ден ще го работиш? Би ли искал да работиш това, което учиш в момента? Да, много бих искал да работя софтуерен инженер. От колко време се занимаваш тук в академията? Ами, принцип може да се занимавам миналата година, март месец, тъй че горе до около година и половина. Преди да дойдеш тук, искаш ли да идваш или майките и бащата те накараха да дойдеш? Ами, исках да идвам, но нямах никаква идея какво точно е това, тъй че се надявах да ми хареса и наистина ми хареса. Нямаше очаквания към? Не знаех изобщо какво ще представлява, не знаех какво е програмирането. И какво се оказа? Ами, програмирането е нещо страхотно, тъй като има много неща, които могат да се учат на нашата възраст, но програмирането е нещо, при което ти можеш да учиш, да правиш какво при всички други предмети, но с натискането на един бутон да видиш плодовете на труда си е много тежко да правиш почти всичко, каквото искаш. Тоест да видиш това, което си създал накрая на това. Какъв тип програмите интересуват най-много? Ами аз обикновено правя игри и това ме интересува най-много. Защо? Ами защото е забавно, защото има много програми от тип Notepad, в които просто пишеш. Но игрите са някакси по-забавни и повече хора се занимават с това и... Правил ли си вече игри, които може да се играят? Да.
Може да ми покажеш някой от тях? Ами да. Аз съм подготвил няколко прости игри, които не са нищо специално. Аз много обичам прости игри. Еми, примерно тази е една изключително проста игра, в която ти си червената точка, имаш магнит. И целта е да събираш всички останали жълти точки преди да ти изтече времето ето тук. Колко време ти отне да направиш тази игра? Ми, подобна игра се прави за около 15 минути. 15 минути? Да. Сериозно? Да. Добре. Разбира се, не от първия път. А от, ако се учил известно време, може да направиш подобна игра за 15 минути, не е нещо сложно. Това беше една негова буквално бебешка мечта, защото той беше на 3 годинки и искаше да прави игри. Ага. И случайно разбрах за Terelic Academy и дойдохме, видяхме, на него му хареса и така вече 2 години. От 3 годиша не искаше да прави игри? Да. Пробудено от какво? Ами не знам, просто му харесваш. Един ден се прибра от детската градина с един лист, бял лист, нарисувани някакви неща. Аз го питах какво е това и той каза ми компютърна игра. И взе да ми разказва какво се случва и от тогава каза аз като порасна искам да правя компютърни игри. Страхотно. Вие самите в семейството имате ли история от това да се занимавате с програмиране? Ами аз се занимавам малко с програмиране и мъжът ми е телекомуникационен инженер, така че вероятно има нещо така. Промъкнало се. Той изключително много се промени, защото това, което аз забелязвам в академията е, че освен обучението, което те получават, получават известна доза възпитание, което е направо страхотно и мисля, че изключително много липсва на другите места, където ходи. Като пример? Като пример, децата стават изключително подредени, фокусирани и следящи стриктно за задачите си. Аз до сега не бях виждала деца, които да се стремят да си пишат домашното и да го пишат защото ги кефи, а не защото трябва. Като виждаме тук толкова много деца участват, мислите ли, че това време на компютъра пред екрана им отлишава от време да си играят заедно, да правят нещо социално? Не. Поколението, което расте в момента, е изключително компютърно ориентирано. Да, ролята на родителя е да ги контролира в известна степен, но ако можеш да насочиш тази енергия в правене на нещо конструктивно и получаване някакви познания, мисля, че времето не е загубено. Още повече той осъзнава, че за да направи една хубава компютърна игра, да речем с римляни, той трябва да е наясно с римската история. И това го кара да учи история. А и активно гледа да... Абсолютно. Ако иска да направи игра с котка, той трябва добре да запознат с биологията на котката. Така че... Тоест има една последователност, има да... Точно така. И децата, тръгвайки от едно място, минават през много интересен път, който ги води до крайната цел. Преди да дойдем тук днеска, бях с позитивно настроение за това, което се случва, без да го виждам. Обаче не очаквах да ми направи толкова голямо впечатление енергията на децата, на родителите и на учителите, които водят курсове тук. Мисля, че всеки, който иска да види, че нещо иновативно се случва в българското образование, има шанс да дойде и да си го потвърди.